Ох, малко да седна, че се изморих, не мога повече. Как започна всичко ли? Ами беше една много бурна любов. 2 месеца и половина. А, ти питаш за това? Моето бебче! Направихме го на паркинга на Макдоналдс на околовръстното. Под звездите. Тъкмо бяхме излезнали от ретрограден Меркурий и аз го сметнах за правилно. Бащата беше везни и той, щото е нерешителен, аз реших да взема това решение. Много ме яд, че детето ми ще израсне без баща. Иначе съм решила да го кръстя на любимата ми певица, Тейлър Суифт. Пък ако е момче, ще се казва Азис или Галин. Нямам търпение да порасне, за да го използвам за инстаграм лайкове. Той ще стане инфлуенсър, ще бъде най-известният. Много се чуда, ако нещо не ми е на кеф, дали да го дам за осиновяване. Ако не е русичко с сини очи, няма как да стане, бате. Пък ако не мога да го гледам, ще го крия няколко годинки и накрая ще излъжа новия си че от него. Ама чакай, това няма. Ох, колко съм глупава, трябваше да завърша училище. Ох, както и да е, хайде да продължаваме с нашия поход.